Здравейте! Сега ще ви представя мен и ще ви представя моята песен. Днес денят е страхотен, красиво лятно слънце, всеки човек е пролетен, чувства се пролетно, на всеки миг така, в цялата страна, но всеки миг така, огасва във вечерта. Тук е нашата страна, тук е цялата съдба, тук е нашата страна, за теб и мен. Тук е мечтата на всеки човек. Но в целия дом, целите мечти, така вечно се проваляват. Мечтата на всеки човек, мечтата на всеки човек. Но цялата страна поколена целия свят, но целия запис провалихте, но целия свят е пролетен, пролетна зима. Така си мислих, така си мислих, но всеки човек се чувства пролетно. Но всеки се чувства пролетно на цялата страна. Така защо ме видяхте, беше